Водещ на Дарик Радио, как се чувствате? Беше ми много трудно, въобще не е лесна журналистическата професия, но пък сред колегите винаги се чувствам добре. Кое ви затрудни най-много? Да отговоря за себе си, за човека да отговарям. Именно те ви попитаха, защо поканихте рейнджери за ваши гости? Аз поканих колеги офицери, защото се чувствам добре сред своите колеги. Предполагам, че за слушателите на Дарик Радио е интересно да чуят мнението на хората, които са номинирани за офицер на годината и особено на подполковник Пехливанов, който е участвал в няколко мисии. Какво е усещането да ви интервюра Николай Цонев? Странно, защото обикновено сме свикнали от него да получаваме заповеди, които да изпълняваме и рядко му се случва на военнослужащия да води непринуден разговор с министъра на отбраната, но същевременно ми беше много интересно да отговарям на въпросите му, а също така и да се възползвам от възможността да му задам въпрос, който не е в сценария. Останахте ли доволен от отговора? Напълно съм доволен и дори само първите думи, които каза, че човека Николай Цонев е всъщност офицера Николай Цонев, на мен ми бяха достатъчни. А за вас какво беше това интервю? Как го усетихте? Интересно като преживяване, защото все пак човек не попада всеки ден в радиото, още повече да бъде интервюиран от министъра на отбраната. Надявам се, че сме се справили добре. А радиото може ли да изиграе роля в някоя от вашите мисии? Със сигурност може да изиграе такава роля. Знаете, предполагам, че при много операции, много неща, които са свързани с застрашаване на живота на населението, на инфраструктура и така нататък, се използва именно помощта на медиите, за да могат цивилните граждани да бъдат предупредени за предстоящите работи и така да бъде защитен техния живот също. Определено да. Господин Цонев, за вас радиото какво е? Радиото може да отправя, освен негативни, може да отправи положителни послания и се надявам вашите слушатели да получават повече позитивни послания, да повишават техното настроение и тяхната производителност, а на военнослужещите да дават спокойствие и сигурност в работата. Рождения ден на Дарик потича под надслов "Моята първа любов". Коя подред за вас беше любовта към армията? Може би и първата. След семейството, предполагам, че е първата. Аз винаги съм искал да стана военен и не съм искал да стана доктор или там пожарникар, което е нормалният път за децата, така че мисля, че това отговаря на въпроса. Добре, и накрая пожелание за рождения ни ден. Много здраве и късмет и нов закон за отбраната. Да имате поводи да каните отново същите лица, които поканихте този път, включително и на нас тримата и на следващите си рождени дни. Да отразявате повече проблемите на армията, въобще на Министерството на отбраната и така по справедлив начин най-вече. Благодаря ви много.